Любопитно е, че в България са открити динозаври, противно на мненията, които са доминирали в продължение на десетилетия, че такива няма да бъдат открити, понеже голяма част от територията на страната е била дъно на различни морски басейни по времето на динозаврите. Всъщност останки от тях са открити още 80-те години, но не са били разпознати като такива, понеже са открити именно в морски скали и са били сметнати за морски влечуги. Вече 2004-2005 година един студент от Софийския университет, Пламен Иванов, започва да се занимава с този материал, който е бил открит тогава и установява, че не са морски влечуги, а динозаври. И през 2010 година са първите публикации на български динозаври. Вече 2012 година, когато аз бях студент в Софийския университет и започвах магистратурата си по геология и палеонтология, в катедрата пристигна един фосил, парче от кост, който беше предоставен на един от палеонтолозите в катедрата, който после ми стана научен ръководител Дочо Дочев. И той ми показа фосила. Започваме да подозираме, че вероятно принадлежи на динозавър, понеже идваше от район, където скалите бяха точно с възраст от времето на динозаврите. Поред данните, които събрах, смятам, че принадлежи на титанозавър, т.е. представител на група дългошиести динозаври, които са най-големите животни живели някога, но този, който е нашия, е с доста малки размери, което не е изненадващо, понеже и с Европа този вид динозаври са доста по-дребни, защото са живели на острови. Тогава решихме да посетим мястото, където е намерена костта, за да се опитаме да намерим и самото находище. През 2017 година, заедно с помощта на други колеги от музея, успяха да го локализират и през 2018 и 2019 проведохме изключително успешни разкопки и ето тук нещата, които съм подготвил, са точно динозавърски кости, които успяхме да съберем в района на Трън. Успяхме и да датираме находището с помощта на доцент Полина Павлишина от Софийския университет. Находището е на възраст 83 милиона години и идва от един интервал, в който в Европа няма много находища на динозаври и въобще находки от динозаври като цяло, понеже тогава морското ниво е било доста високо и почти не е имало суша. Този фосил представлява част от голям пищял на двукрак растителнояден динозавър. Това е частта от костта, която се свързва с глезена. Това е една от малкото кости към настоящия момент, които имаме абсолютно изцяло запазени. Това е, може би, най-голямата кост, която сме успели да извадим. Тя от две части счупена е. За съжаление, не е цялата. Но това представлява бедрена кост от вероятно растителнояден динозавър. Нашето находище е едно от малкото в Европа и може да се окаже от изключително голямо значение за европейската палеонтология на динозаврите.